почивки. Като цял планът за днес е в момента да отидем да се настаним първо в хотела ни, който е на центъра на Созопол, и после, не знам, най-вероятно няма да имаме време за плаж, ще отидем да хапнем в хотела и да се оправяме за до вечера, понеже сме на кайт бар. Добре, кайт. Това е за сега. След малко ще се включим пак, като наближим. И така, хора, вече сме в Созопол с Мишото. Мишо, кажи здравей на хората. Здравейте, хора! Как се чувстваш сега в Созопол? Харесва? Ами много добре, аз още не мога да осъзная, че съм толкова бързо дъх на морето. Вчера бях на работа и днес малко ми е така всичко става. Но въпреки това ми е много хубавичко, морето е много спокойно, водата е много топла, ние сме супер фреш. И в момента сме на Елвиса, което е топлокасата в Созопол. За през деня, за вечерта, за когато искате, можете, имате разда. Да, и ето Green Flag е даже. Green Flag. Да, и сега след малко мислям да се пускаме към морето, защото все пак нали. И така, очаквайте много разбиваци. Хора, сега съм на половин примерно. Имаме точно 10 минути. Половината е много екстремно. Еми долу са на гости. Еми и ето го Сашенцето, който е тук D&D общо взето. Не го интересува човек. За всичко му е наред да ви кажа. И така, хора, тук вече загряваме и след малко чема си хващаме такси. Ето го Nice. Ето ни в денят след July Morning. Като сега ще пробвам на асансьора на хотела и пусна пагледка, но обръщате внимание на това. Първи етаж. Излезнахме. Хора, като цяло, ето сега ще ви покажа къде сме ние отседнали в хотела. И сега ще ви разкажем за преживяването на July Morning. Ето го ресторанта. Няма къде да паркираме, хора. И просто... Той много се изненадва. Ето аутфита на Сашата. Той човек не разбира какво хора. Като случим върва в сайта, ще ви разкажем за експериенса ни вчера. И така, хора, сега дойде време да ви споделим нашето лично мнение за преживяването ни в Кайт парк, където ние всъщност бяхме на July. Като само да вметнем, да се извиним предварително за изказа ни, понеже все пак сме малко изморени, спали сме 3 часа за последните 2 дни. Даже почти също не сме спали. Да, и сме преживяли доста неща, така да се каже, по по-мек начин. Така че сега смятам да оценим по няколко критерия цялостното ни преживяване, за да стане по-ясно на хората. Да. Първият критерий, според мен, да е най-важен. Според мен, музиката. Музиката беше не добре. Добре, твоето мнение това е. Имаше няколко готини хитове, които се забавлях супер много. Един от тях беше New Religion. Също не са супер много се забавлях, обаче диджей направи нещо. Буквално кътна музиката на неговата част. Да, това беше много странно. Не знам дали беше, нали, такъв умишлен ефект, но просто... Със сигурност не беше. Аз съм диджей, аз съм Джон Сина, аз съм Ахил Троя. Имам чувството, че съм Жак Дюмоле и съм на кръстоносния поход, докоснат от Божията ръка. Ще обикаляме така като Рагнар Лодброк с кожените панталони. Обаче, нали, цялостно бих оценил музиката, може би 4 от 10. Аз, моето лично мнение да се кажа е, че да, факт, наистина, хора, хитовете, които в момента са супер голям тренд, които всички очаквахме да пуснат и да се развием супер много на тях. За мен лично липсваха. Чух само една песен от новите песни, които са хаос тип. Аз слушам техно, хаос, R&B, рап и всякакъв такъв стил музика, и не чух любимите си песни, които са едни от най-известните всъщност. Имаше точно, може би, наистина около 5 хита, които аз чух наистина, които мога да се разбия. Така че аз дам на музиката 6 от 10. Така, следващия критерий, според мен, трябва да е самата организация вътре в самото събитие и около него. Някакси има много голямо струпване на хора, което е нормално, може би. То е по-скоро до лично представяне, защото
аз изобщо не харесвам толкова много струпани хора на едно място. Мисъл, дори даже да се доходи до туалетната, много трудно може да минеш покрай тези хора, Да, чака се много време на опашки. много време се чака на опашките до туалетните, нали? Нормално е, голямо събитие и така нататък. Само се минава през хората, буташ се, някои са пияни, заляни, уляни, надляни. Но това на мен не ми харесва със сигурност. Може би, ако... Да кажем, но въпреки това, нали, все пак това са такива събития, в които ти трябва да очакваш, че хората ще са се струпали Така е, да. на едно място и според мен това, което трябва да се направи, за да се избегне, примерно, да ти стане лошо или ти прилуше, както на много хора им става и на много хора им прилушава, както включително и на моя приятелки им прилуша, е винаги да имате някаква напитка с вас, която да ви държи хидратирани. Hydration first. Така че аз тук бих била по-толерантна от гледна точка, че все пак не знаем къде отиваме. Дам тук 8 от 10. Но най-лошото нещо за мен, което беше всъщност, и това според мен да последния критерий, по който трябва да оценим, транспорт. О, да. Да, БКС. Обаче просто транспортът е много зле. Наистина. Той самия плаш е супер далече от Созопол. И трафика... Пеша поне е далеч. Пеша поне, да, но с кола е невъзможно просто да се стигне. Те го направиха еднопосочен пътя, точно когато тръгваш към, нали, самия биш бар. И е много тегаво, с кола почти е нулев шансът да стигнеш до там. Да, идеята е, че беше просто много неорганизирано. Според мен трябва да има някакъв организиран превоз, поне да направят някакви по-скъпи Автобуси? билети, да, с автобуси, които да придвижват хората, понеже те първо затвориха пътя да е еднопосочен, трябваше да заобикаля през Черноморца, за да стигне до Созопол, супер объркано. Второто, което таксите взимат помрачителни цени, за да те придвижат до там, понеже просто има супер голям наплив. Ако изобщо успеете да си намерите такси. 50 евро не искаха на нас. И, нали, слава богу, нали, ние се оправихме някакси, но няма как просто да дадем 50 евро за такси, което по принцип трябва да ти вземе за толкова 6, примерно. Да. Нали, не е някакси релевантно. Пък на връщане няма как изобщо, нали, да си викнеш такси, защото то просто няма. Автомобила няма къде да си го паркираш, че няма как да се върнеш с него, ако си пил. Съответно, ние по някакъв огромен късмет на съдбата, нашият приятел Крис дойде да ни вземе. Така. Крис, ще благодарим ти. Много ти благодарим, Христо. И така хора, но overall сега да дадем оценка на експириенса, като 2 цяло от 10. прекаляваш. Не 6 от 10. Да, аз съм също мнение и аз overall давам на целия експириенс 6 от 10, просто поради простата причина, че бих го повторила, ако имам организиран транспорт, ако има хубави диджеи, но бих пробвала нещо различно със сигурност от другия път. Stay tuned. Понеже остават много интересни неща и сега ще се телепортираме в Стария град. Вижте колко бързо става транзишните в този канал, хора. Ето в момента сме тук с момиченцата, с Мани и Криси на Стария град. Как чувствате момичета в Стария град? Харесва ли да е обстановка? Да, какво да ви кажа сега, нали, то не всеки може да се го подобри. Да, ето сега да ви покажа, тук е нашия бодигард, Сашото. И сега ще ви разведем малко като цяло. В момента се намираме на краят на Стария град, началото по-скоро. Да. И сега мислим тази вечер да се разбиваме, да ходим на всички възможни дискотеки. Не, шегувам се. Не, сега отидваме да се разхождаме хора и ще ви държа в течение с нашата разходка и как си прекарваме. Като цяло, какво би мнението за Созопол? Как го бихте го рейтнали, примерно от 1 до 10? 11 от 10. Добре, кой ви е любимия бар, примерно? Хайд бар. Ето ние тук сега с момичетата продължаваме да се разхождаме по Стария град и тук искам да видите къщичките, хора. Това е много красиво. Аз много обичам Стария град на Созопол. Да, Дани, кажи здравей за влога. Да, между другото, този влог е първият ни влог. Всички знаят вече. Outfit of the night. Малко не оцелих какво ще се случва at the night. Очевидно. Но, нали. Да. Но не е проблем. Това е краят на нашата разходка в Стария град. Тук се движи един човек до нас, който не го познаваме. Как се казвате? Човек, който няма ти го работи клипа. И двете момичета, които тук са... Те се забавляват на нашото тук скандалче. Откак сме се ходили на Елвиса, хора, защото сме много изморени. Не знам дали ви казах. И утре ще ходим вече на музей на Елвиса, така че до утре. Good night. Сега влог тайм, хора. Следващ ден и какво се случва? Отиваме в Елтубо! Как ще сте, госпожите? Работи се чувствам най-накрая човек на някъде различно от Елвиса. Виждате колко е яко, хора.
цяло, да, сме голяма компания, както винаги. Тук е място за снимки, където ще. Като цяло хора, много голяма компания сме, така че не питайте с кой съм, защото не мога да ви отговоря еднозначно. Бра. Много ли готвим с Да. Хора, приключихме с плажа, искам да видя колко съм изгоряла. Право, скандално. И ето го аутфита. И ето искам да видите по какъв красив път вървя в момента. Много е яко хора направо. Nature. Ето е Благи. Бог си ли правиш, бе? Да, ще качвам къса, това ще ми е първия бог. О май гаш, я се участвам от него. Да! И как се чувствате, Блага госпожице? Блага госпожице. И така, ето ги нашите бодигарди. За момента. Ето колко е опасно. Маш номер, Да. Те мислят, че са двойката в ситуацията. Satisfaction. Хора, в момента положението е very critical. Да видите колко сме сгорели също така. Значи в Екзе. Не е, че нещо, аз много харесвам Екзе, обаче никаква организация. Супер негативно ревю бих им оставил в момента. Никаква организация на 2 юли от гледна точка за пропускане на входа. Значи ти не може да не пуснеш едно стори. Екзе, не може да пуснете едно стори, че хората, които нямат билети, няма да ги допускат въобще. Защото очевидно има билети на преордър, които ние дори не сме видяли, защото да ги пуснали в последния момент. И тези билети на преордър съответно са разпродадени примерно за около час. И имаше хора, поне 300 човека, които чакаха на опашка, които нямат билети също като нас, които те казаха, че няма никакъв шанс да пуснат. Какъв е смисъл? А на входа бяха сложили 10 лева вход. Така че малко да ни цяло какво ще стане ситуацията. Тръгнахме си и сега ще ходим на Елвиса. Надявам се, че там всичко да е наред. И просто... да. Какво мислиш, че? Мисля, че какво? В момента оставям ревю. Да се знаят хората, защото просто и тая, когато беше на входа, между другото си гледаш само телефона и нищо не правиш. Буквално могаха да си качат една история и да кажат просто, че няма как да се случат нещата. Защото имаше една такава точка. Ето ги нашите момиченци, които бяха с нас. Днес вече е 3 юли. Важното е, че се изкарахме много добре. Днес в момента вече закусваме. Ето ни е нашата гледка. И се тръгваме от Созопо. Други ден заминаваме за Гърция. Така че днес най-вероятно няма да ходим на плаж, защото сме изгорели двамата. Очаквайте включване.